Думите на Васко Василев са актуални не само за музикантите, за всички хора, за които творчеството е призвание. Потвърждение откриваме и в работата на една варненска театрална школа, известна на всички, които са били пленени от това изкуство. Става въпрос за Златното ключе, създадено преди 45 години от една дама, оставила сериозен отпечатък в живота на Народния театър, Катя Папазова. Тя, за съжаление, вече не е сред нас, но делото ѝ е все още живо. За щастие, в Българската национална телевизия имаме архиви, към които можем да се върнем с такива моменти. Вижте какво разказа самата Катя Папазова за работата си с децата. Аз се стремя да създам от тях един оптимизъм. Един реален оптимизъм. Винаги съм се стремила към това. Особено сега в нашето трудно, особено пък за децата време. Усещане за творческо можене. Децата да могат да разберат, да усетят в себе си творческа сила. Таланта се проявява различно наистина. У някого може да блесне веднага, да се усети, а при други деца той е латентен, скрит, изтечение на времето, с едно внимание към оригиналното, към детето, с едно индивидуално внимание към всяко едно дете, с стремежа да се провокира въображението му и да такива открития, които очудват възрастни. И след тези спомени е време да кажа добър вечер на Сия Папазова, която вече е в студиото ни. Здравейте! Добър вечер, мила! Така, щедро продължихте делото на сестра си, след като тя си отиде от живите. И бързам да ви попитам, след вече 10-11 години май, ръководене на това Златно ключе, стоите ли все още за това решение? Вие имахте една ваша кариера с малко по-различен поглед. Винаги сте била част от спектаклите и от работата й. Но ролята ви сега е малко по-различна. Да, взех това решение, за да не загине нейното дело. След като тя се премести в другото пространство, Платоновото, може би вече ставаше въпрос за една друга смърт, смърт на нещо, което е създала тя. И тогава взех действително това решение. Взех го бързо, приживе, докато тя беше още жива, и поех школата й. Тя видя, че аз поех школата и разбра, че я поемам, и мисля, че това до голяма степен внесе покой в нейната душа. Да, да. И сега, толкова години след това, вече си имате вашите успехи, вашите деца, защото всички казват във филма, че са като едно голямо семейство. Какво, понеже тя каза, че в някои деца талантът е скрит, в други е така явен, стоите ли зад думите? Какви са вашите наблюдения към децата сега, с които работите? Тя употреби едно понятие, чу сега на монитора ви. Тя каза, че театрът е латентен. Става въпрос за театралния талант. Е латентен. Много е права. Значи, това е нещо скрито, подводно, вътре в човека, за което дори самият млад човек не знае, не го подозира, да не говори за неговите родители. И по някакъв начин, когато узнава, че носи в себе си тази природа, и когато е убеждаван, че тази природа е красива, нужна, потребна, и изкача изведнъж тази дарба, и трябва да ви кажа, че това е нещо като избухване. Аз го наблюдавам този процес и при моите възпитаници. Трябва да ви кажа, че права е, че има млади хора, които веднага разбираш, веднага казваш, че това дете е много артистично, много ярко, носи дарбата, я носи като украшение със себе си и в себе си. А пък други млади хора, защото аз работя с млади хора вече, гимназисти, които до този момент са били във втория, даже в третия ешелон, и само са наблюдавали, съзрецавали процеса, и някакси изведнъж странно, мистично,
изведнъж проявяват дарбата и тя учудва и тях, и мен. И това е един много такъв момент, много празничен, тържествен момент за мен. И аз започвам да ги готвя, като се убедя, че имат и я носят. Започвам да ги готвя съвсем целенасочено, да кандидатстват в театралното училище. И влизат и от първите. Като се върна назад, си казвам, къде беше скрито това? Защо не се виждаше? Защо го нямаше? Сега ще поговорим след малко за това скритото нещо. Предлагам да видим още два откъса от филма. Ще познаете кои са героите, които говорят. Намираме се на едно кътче от Варненския брег, му викат Кабакум, където аз съм израснал. Както казва Валери Петров, моето Варненско детско море е тук. Значи аз съм бил някъде 9-ти клас, 10-ти. И тогава се появи Катя Папазова. Тя беше учителка по руски. Беше една много красива, млада дама. Очарователна. Много умна. Много артистична. И по някакъв странен начин тя не обърна внимание, защото ние бяхме единствения състав във Варна, ние бяхме вече юноши, които се занимаваха така сериозно с тази дейност театралната и изнасяхме представление в залата на Варненска комуна. Това е сегашната зала на театъра под часовника. Вие удостоявам Фрицес и Сани. Трябваше, имаше си като комисия от по-големите в състава, но не се, ето, нямам такъв спомен да са ми изпитвали. Значи пак е било нещо, което е било, спокойно е било, не е било нещо като на някакъв изпит, от който едва ли не зависи съдбата ти. Първото появяване в състава на Катя беше в, колкото си спомням, в Приказка за цар Салтан. Корона, едни интересни руски одежди, хоругви, всички, с които репетирахме до тогава, облечени като героите, бяха съвсем различни от приятелите, които познах в състава. Това бяха наистина търговците, това беше принцесата, това беше царицата и царя, естествено. Тя го носеше това златно ключе през цялото време. С него някак се отключваше душите ни, въображението ни, фантазията. И това, че се кръсти този състав, златното ключе, мисля, че не е случайно. Точно по темата, за която говорихме преди малко, за това златно ключе, за този момент, тази специална съставка, която успявате да отключите в децата. Един много интересен момент с Лафазанов. По едно време съставът на сестра ми беше 120 деца. И аз учивам на едно нейно упражнение и те, децата, в някаква редица подскачаха. Това беше някакъв момент такъв на пластика, такава актьорска пластика. И там най-отзад, последно, подскачаше едно много пълничко момченце. Така пълничко е трудно подскача. Мъчи се така да задача да изпълни, старателно подскачат. Доста така като патенци. И аз казах на сестра ми, викам и Катя, 120 деца. За какво си го взела сега той? Пълничкото. И няма да забравя как тя обърна към мен зелените си очи, много така учудено и каза, и как? И той е много талантлив. И за мен е една загадка. Как тя разбра, че той е много талантлив, като той беше малък. Той беше, не знам, 10 годишен ли беше, 11 годишен ли беше. Едно съвсем малко дете. Откъде тази супер категория, много талантлив? Значи някакъв усет. Да, някакъв усет. Някакво такова знание, сугестика някаква, да, че това ще бъде много талантлив човек. А вие той, как той ги разпознавате сега? И сега различни ли са сега младите? Аз може би нямам тази нейна страхотна дарба, но ще отговоря на втория ви въпрос. Много са различни сега младите.
това поколение, което, за което става въпрос, случително и на Мавродиев, и по-късните, и Мариус Донкин, и Пламен Марков, и нататък, нататък, това бяха, как да ви кажа, едни много ярки хора, много шеметни. По-екстровертни са били. Да, да, да. Но въпросът е, че артистизма при тях беше, беше като... като едно избухване. Тя правеше с тях много мощни представления. И главното им качество беше точно този, този ярък, спонтанен и много красив артистизъм. Днешните млади хора, говорим на въпроса ви, са много по-затворени. Интровертни. Те са така, като че ли глътнати навътре в себе си. Всичко забелязват, всичко наблюдават, всичко регистрират и открих в тях много повече сетива. Те, например, могат, независимо от своята младежка възраст, аз работя с гимназисти, те могат да интерпретират, те могат да тълкуват образи и то на много високо ниво. И затова аз с тях правя, осъществявам програма Достоевски, Чехов. И даже една ваша колежка, Даниела Стоянова, ни попита, ама как, те разбират ли Чехов? Ама как е възможно 16 годишно хлапе да, така, да достигне тези, пространства? Викам, разбират го. Не само го разбират. Много е близък до тях самия Чехов. Защото аз открих... Много са естествени процесите, за които говорите. Да, да, да. Открих близост между, Чехов и, тези млади хора. Например, той е имал култ към гимназиста. Гимназистът е едно, специално лице, художествено в, неговите къси разкази и по-късно в, представленията му. Той казва, искам да цитирам тази негова бележка от, бележника му, писателския: гимназист с мустачки от кокетство понакуцва. И тук е, събран целият портрет на тази възраст. И комплексите, и, желанието да бъде забелязано обязателно, и, събужда личността, и това учудване от тази личност, която се е появила в него. На друго място пък казва, нека, казва, цял живот да изглеждаме такива, каквито сме били като гимназисти. Някакъв такъв... Подходящ за свръх, да. Нека да споменем все пак, защото казахме, че 45 години чества Златното ключе. Имате сериозна програма, която сте подготвили за декември месец, мисля. Да. Да анонсираме все пак, да поканим зрителите да очакват. Да. Да. Какво ще се случи? 45 години на 23 декември ще направим този празник. И аз съм решила да, така да постъпя, да извикам всички на сцената, а има и прекрасна сцена в Младежкия дом, да извикам всички актьори, киноактьори, студенти, в всички класове на, на театралното училище. Аз имам почти в, всеки клас по едно ключе, да ги извикам на тази сцена и всеки да каже материала, с който е, прият в, академията. Материалът, част от тях са подсказани и подготвени от сестра ми, друга част от мене. И, така да бъде едно тържество на, тази подготовка на, младия човек, този скок към академичното. Нали разбирате? Аз не мисля, че, всичко, което правим в школата, то е, върхът, то е вече свършното дело. Напротив, тя ги очаква академизма. Аз се прекланям пред академизма и особено пред нашата академия театрална, която е една от най-добрите, може би, в Европа. Това наистина ще е страхотен празник. Предполагам, че доста време ще отнеме, докато всеки се изяви, но ще бъде интересно за слушане, за гледане, така че ще очакваме 23 декември, нали така? 23 декември в Младежкия дом. В Младежкия, дом. И едновременно ще покажат и моите сегашни ключета, пък майсторлъка си, те какво могат, а те също могат много, Ние работим в посока на художество слово. Знаете, се опитаме да спасим това слово, което сега е в задния двор на нашето битие. То е унизено слово. Да не ви говоря на тази тема, тя може би и ваша тема. И нашата мисия сега е да, покажем страшната необходимост от, словото. Иначе то ще изчезне, ще закърнее нашият тук говорен апарат, гласните струни ще станат трудаментни, нали, ако продължаваме да мълчим. Нали, да не си пожелаваме такова. О, не, то ще бъде спасено. И го спасяват. Да, школите във Варна, има няколко школи във Варна. Така е. Младежи, които се занимават с това спасяването на художеството слово. Абсолютно. Много ви благодаря за този разговор.